Не преминавай през тръбните площи. Значи, в кметството на София още има хора, служители, които получават от нашите пари, които не знаят, че тревата е за да я ползваме. Трябва да е така, трябва да е напръскано, да няма кърлежи и други такива гнусноти. И трябва да има столове. Иначе няма как да има инвеститори. Понеже инвеститорите са отгледани, израствайки в тревната площ. Добре е да купиш такава машинка за косене, браво. Време беше. Но този младеж отсреща би искал да си легне тук на тревата и да си обядва. Кой бе? Кой? Как се казва този, който забранява преминаването? Не ползването на тревата, която ние сме платили, а преминаването. този социализъм няма ли да свърши, бе, хора? Няма ли най-после да кажат социализма свърши, другари? Край! Няма социализъм. Няма и да има. Това е. Тревата е наша и ще си я ползваме. Който не иска да ползва тревата, да отива на село, да копа и да съди картофи. Гражданите плащат данъци, за да си ползват тревата. Да се разхождат. Ето тук сега да си легне, да си обядва с гаджето, да си съберат после буклука. И това е. Ей, тази държава. Браво. Значи може и така. Може да има заведения, може да има охрана и може да хората да живеят нормално. Нормално.